Една от най-мощните групировки в България, Тим, сложи ръка на втори отбор от тази група. Босовете на компанията са се заели с издръжката на Новака Филита Пирингот Седелчев, научи Спортал. Причината е, че сдружението има бизнес интереси в града, които в най-скоро време смята да осъществи. На този етап шефовете на Тим нямат желание да придобият собствеността на клуба. Тяхното намерение е да подпомагат футбол в региона чрез спонсорство. Въпреки това се очаква единият от босовете на компанията официално да влезе в управата на Пирин. Новината за влизането на групировката се пази в тайна от отговорните фактори, но въпреки това Гоце Делчев вече усилено се коментира. Феновете са останали доволни, тъй като по този начин клубът ще бъде финансово обезпечен. Не случайно Пирин бе на лагер в турския курорт Белек почти един месец. От няколко години групировката е собственик на тима на Черно море, като по тяхно ръководство моряците играха два пъти в европейските клубни турнири.